А сега, първи лектор днес, човек с опит и въпреки това с сценична треска, което означава с страст, е един член на вчерашното ни жури, господин Михаил Върбанов, Love to Design, инженер, дизайнер и млад предприемач, единственият шуменец вчера в журито, така че добре дошъл на сцената, сега си ти. Благодаря. Първо за възможността да говоря тук пред вас и да бъда жури. И в това, което спомена Галя, как да оставате тук, смятам да ви разкажа как останах 2 пъти тук в Шумен. Отидах няколко пъти и завърнах 2 пъти. И всъщност смятам, че най-полезно би била моята лична история, как станах предприемач, как стигнах до тук. Като всичко ще започна съвсем от началото, тъй като чух, че има хора от цялата, от МГ-то и всъщност започнах образованието си в Сава Доброполни изобразително изкуство. След това математическата гимназия, профил информатика, математика, немски, български. И дойде момента, в който трябваше да реша какво да продължа да уча, нали, като студент. И трябваше така да съвместя двете неща, в които имам опит. Рисуването и математиката, точните науки с информатика. Порових се и намерих Лесотехническия университет, което е и специално с инженерен дизайн, с профил интериорен и мебелен дизайн. Добре, учих там, до тук много добре. После трябваше да работя. Задължителен стаж, конструктор на мебели в една шуменска фирма, успешен стаж, завърших бакалавър и след това пак трябваше да работя. Върнах се в Шумен, конструктор няколко години на мебели, където правих документация за производството и в един момент вече тази работа не ме удовлетворяваше и реших пак да се върна в София, да завърша магистратурата, пак инженерен дизайн, но не завърших, това е друга тема. Започнах работа там в една фирма за изграждане на стени за катерене. В смисъл, няма да споменавам имена на фирми, но там също бях конструктор половин година и в свободното си време, което всъщност докато уча и работя, трябваше да имаме свободно време, помагах на една интериорна дизайнерка. Нали, разказвам всичко това, защото до сега само работа и учене, работа и учене и няма нищо предприемаческо. И онен ден даже това се замислих, къде дойде момента с предприемачеството, кога става един човек предприемач. И се замислих, че точно в този момент, в който трябваше да работа, учене, работа и открих една такава възможност, в която с тази интериорна дизайнерка много и помагах там в свободното време, правихме чертежи заедно, завързах контакти, видях как седят нещата на свободния пазар и възможност. Голям клиент, тук се бях работил с бившите ми колеги в шуменската фирма и веднага един телефон, хайде тук да направим нещо, има голям потенциал за работа и всъщност в този момент осъзнах, че няма да стане така да работя за някоя фирма, която вече е изградила своя фирмен имидж и тогава реших вече, давай да ще почваме да работим заедно, ще работим за клиентите си, няма да работим за себе си, ще правим най-доброто, което можем. И в този момент, аз за втори път се връщам в Шумен, тогава даже бях с патерица, защото се бях навехнал крака и стартирахме. Започнахме, работихме и в този момент, нали, вече, т.е. даже до тогава все още не знаех думата предприемач, не знаех какво е да си предприемач, действах на усет. И искам да ви кажа, нали, до тук всичко това, че съм следвал някаква логика. Опита, който имам, нали, в рисуването, математиката го комбинирам логично в нещо, което ми харесва. След това продължих пак в тая сфера. Нали, винаги да конструирам мебели, да знам как се случват нещата зад красивия дизайн. И в този момент исках да разгърна още потенциала, да правя, нали, интериорен дизайн, мебелен дизайн, какъвто и да е, какъвто на мен ми харесва, какъвто им харесва на клиентите. Та започнахме, работихме, успехи един след друг. Заради това нямам презентация, защото не смятам, че искам да се хваля с някакви неща, по-скоро да ви предам това, което за мен е ценно. Нали? Работа и още малко работа. И това да ви харесва работата, защото няма как.
И последното нещо, защото вече действително съм предприемач с такава предприемач за държавата. Като завърших миналата година едно приключение във Варненския свободен университет, Черноризец Храбър, където също се запознах с Леона. Специалност предприемачество. Предприемачи от цял свят, от България дойдоха, преподаваха ни. Беше много вълнуващо. И накрая, действително, магистърската ми програма завърши, както вашия ден беше завършил вчера, с презентиране на идеи пред инвеститори. И действително, това, което вие имате в момента, да го получите, аз ако го имах като ученик, може би съвсем по друг начин щях да подходя, да мисля като с нагласата да бъда предприемач. И така, преди няколко дни, също миналата седмица, си взех дипломата за магистратурата и официално съм магистър предприемач. И моя съвет и апел към вас е да продължавате смело напред и да не се спирате пред нищо.